Елена де Верона. Не посещавам за първи път Верона. Преди 10 години пропътувахме с кола от София до Париж и обратно, като се опитахме на връщане да отседнем за една вечер във Верона. За наше учудване нямаше никакви места по хотелите на града. Казаха ни, че същата вечер дават Аида в Арена де Верона. И за това всичко е заето. Тогава успях само да надникна в самия амфитеатър, но ме загложда желанието един ден да се върна специално за световно известния оперен фестивал Арена де Верона. И ето ме тук, снабден с билети по интернет и резервиран хотел. Въпреки сериозната жега, ентусиазмът ми да бъде част от това музикално пиршество не намаляваше. Препращането ми от една каса на друга дори не ми се стори изнервящо, а в известна степен стимулиращо. Все пак, не е толкова просто да се здобие с билет за Арена де Верона, въпреки сериозната му цена. Все пак 180 евро за едно представление, в случая става въпрос за Бохеми от Джакомо Пучини, не е дребна сума, особено сравнявайки с цените за опера и театър у нас. Но да оставим сравненията и да споменем малко за историята на този внушителен амфитеатър, построен около 300-та година преди нашата ера, и в древността е бил с най-голям капацитет в цялата Римска империя. Можел да побере около 30 000 зрители. Тук се провеждали игрите, които римляните толкова обичали да гледат. Най-вече гладиаторски борби срещу свирепи животни от далечни земи. След падането на Римската империя той бил използван за най-различни развлечения. Панери, турнири, състезания с копия, през средните векове спортни състезания, представления животни и дори полети с балони. Първите опити да бъде възстановена функцията на арената като театър били направени през Ренесанса. Състояли се няколко оперни представления още през 1850 година заради изключителната акустика. На 10 август 1913 година тук за първи път била поставена опера Аида от Джузепе Верди по повод 100 годишнината от рождението на композитора. От тогава до днес всяко лято се организират представления, които превръщат театъра в най-голямата сцена на открито за оперни спектакли. Имахме няколко часа до началото на спектакъл и решихме отново да посетим къщата на Шекспировата Жулиета. Като страстен почитател на Шекспир, нямах възможност да посетя Шекспировия фестивал, който се провежда в Верона, само че в началото на лятото, но поне отново да вдъхна от приятния любовен аромат, който строи приятната надпревара в двора и къщата, определена от общината, за героинята на Шекспир. Всъщност, някои слухове твърдят, че тази къща от 13 век си е била обикновен бардак. Но кой е знае? Приближаваме къщата, за която има нужните табели и завърваме същата олелия, която помня от преди 10 години. Младежи се катериха да пишат имената на любимите си по стените, други се втурваха да докоснат металната жулиета и да се снимат с нея. Трети се катериха на прословутото балконче и махаха с ръка. Четвърти търсеха да закупят съответния любовен сувенир. Клубът на жулиета приканваше да се включиш в него. Шивачите бродираха върху аксесуарите поредните любовни послания. Всичко беше същото. Само ние бяхме с 10 години по-стари и малко по-уморени. Но въпреки всичко, моето Жулиета отново се качи на балкончето
и със същата усмивка ми помаха с ръка. Най-после настъпва времето за влизане в арена Диверон. Вратите се отварят 2 часа преди представлението, за да могат туристите и любителите на оперното изкуство да се насладят на мащабността на интериора и декора. Да направят своите снимки за спомен от уникалното съоръжение, тъй като по време на представлението снимането е забранено, както навсякъде. Баровете работят с пълна пара, както се казва. Разпоредителите предлагат програми и дискове за представленията, Аида от Верди, Травията от Верди, Севилския Браснар от Русини, Набуко от Верди, Ромео и Жулиета от Гуно и Бохеми от Пучини. Премиерата на Бохеми се е състояла през 1896 година в Торино, театър Реджио, с диригент Артуро Тосканини и от тогава не слиза от оперните сцени. Сегашната постановка беше с английски диригент, френски режисьор, главната роля беше испанец, а не липсваше и българин, басът Деян Вачев. След Николай Гюров, Гена Димитрова, Райна Каба Иванска, българското оперно изкуство продължаваше да оставя сериозен следа на арена Диверон. Театърът се пълнеше и еуфорията от предстоящото музикално зрелище нарастваше. Аз също не можех да стоя на едно място и постоянно основях до оркестъра да го огледам и с респект установих неговия доста сериозен състав – над 100 музиканти. Най-после се чуха по уредбата съответните приветствени слова и напътствия. И диригентът се появи. И операта